Местни избори 2023 година. Здравейте! Казвам се Атанас Минков, на 39 години, от град Долна Оряховица. Семеен, с 2 деца. Висшето си образование завършвам през 2006 година в Великотърновския университет. Пускам се в предизвикателството местни избори 2023 година с ясната представа за сериозността, която носи поста градоначалник. Напълно се доверявам на инженер Добромир Добрев и влизам в неговия екип, защото в негово лице виждам знаещ и можещ човек, който работи за просперитета на цялата община. Основните приоритети, по които ще работим в следващите 4 години, са завършването на канализационната мрежа на 100% в град Долна Оряховица, проектиране и реконструкция на централна градска част и парка, проектиране и ремонт на пътна инфраструктура, почистване и възстановяване на отводнителния канал на улица Вардар. И не на последно място, възстановяване на нормалната комуникация между всички институции и бизнеса в Долна Оряховица. Да положим едно ново начало за град Долна Оряховица и завършим започнатото. На 29 октомври гласувай за политическа партия ГЕРБ с номер 7 в интегралната бюлетина. Работим за Горна Оряховица, за да довършим започнатото. Купуването и продаването на гласове е престъпление.